Здравейте! Ето сега ще видите това, което е събрано за около 2-3 часа, изчистено с магнита почти на цяло, при изтъкнал концентрат. Сега пак ще го пуснем през концентратора, да видим какво ще остане накрая. По-малко се слага, виждате скоростта на водата. Нито е много силно, нито е много бавна. Та почва, ето виждате завихрането, леката фракция прекарва през отвора и отива в кофата, която се подложили отдолу. Ето тук виждате златинките, които стават. Виждате как ги разпределя на определени места. Самата скорост за вихрането на водата, която се върти през самия концентратор. Концентраторът върши перфектна работа накрая. И който ви спестява също и много часове работа. Това всичкото, което го виждате тук, е събрано през миньорския мъх. На предния филм вие видяхте ролята на миньорския мъх, как хваща почти всичко, даже и микронно злато. Значи работехме на места, на подобната река, която беше, с така наречените алувиални находища, което ще рече, че златокварцовата руда е разположена на терасни разсипи в хоризонтална част, не в вертикална, защото има и вертикално кварцово-златни жили, и хоризонтални. Ето виждате златинките, накрая стават ето. Това злато, което го виждате тук има и финно, има и едричко. Виждате скоростта. Много е важно да се регулирате подаването на водата, която минава през този отвор, който го виждате. Значи не трябва да е много високо над самия вътрешен отвор. И да е много силно. Просто това е начинът. То си завиха, вече като се образува. И другото нещо, което искам да знаете, не е хубаво да бъркате с ръка по време на самото движение. Може някой да рече да бъркне, но няма смисъл, защото тогава нарушавате вече самото завихране и може да изхвърли златинки през отвора да отидат в кофата. Например, ако сте на реката, тогава вече може да отидат и навънка да ги загубите. Ето това виждате, това всичко са златинки. Ето такива още пясък, тежка фракция, която леко по леко ще си замине. И накрая ще остане много малко. Ето тук виждате, не се служи кофа, която вътре да пада, ако нещо се е пропуснал, макар че нищо не пропуска, то за всеки случай. Хубаво е вие да си слагате някаква кофа отдолу, да сте сигурни, че няма да пропусне. Значи, ако пропусне случайно някаква златинка, тогава вече самата скорост на водата, когато подавате през самия концентратор, е много силна, много бързо върти. Затова трябва да намаляте. Ето виждате златинките, вече се изчистват. С малко като спреме, ще видите, вече по-хубаво ще ги видите. Ето вече спрехме концентратора, за да може да видите хубаво това, което остана. Ето, златинките разпределени, има и по-големи парченца, разпределени по дъното на целия концентратор, виждате ги. Ето ги.
Това, което беше като тежка фракция, като пясък, замина през отвора в кофата. Останали са тук разни гранатчета, малко по-големи камъчета, но те се чистят лесно. Но това е като цяло, ето, виждате, за около 2-3 часа работа, след което материала, който събрахме от миньорския мъх е изсушен. След като е изсушен е мината с магнита, обран е магнетита. Другото остатъка, което беше, го видяхте, постакнал го през концентратора и накрая остана ето това, тези златинки. Всеки може да си направи концентратор, ще му спести много работа. Това е.